земята почнат да чистят, багера работи и ще видим. Аз ще съм тук след 2-3 месеца. Искам да видя какво се е случило за 2-3 месеца. В момента чистят земята. Тук с нас е асистента на Кибзо. Той е купил отзад в земята 5 апартамента. What do you think from the price now and after the building is built? What do you think? Yeah, it can grow between 15 to 30 and maybe it could be higher. It depends on the units and yeah. Значи от 15 до 25-30% според него ще се е вдигнала цената, като той си е купил тук 5 апартамента и очаква реално след 18 месеца да ги продаде с около 15-20-25% по-висока цена. Преди малко видяхме земята. Тук е рецепцията, басейните, тук е фитнеса, ще има и малки къщички, градина, басейн. Тук отдолу са паркоместата. Те винаги ги правят така с паркоместа тук. Е изградено малко студио, по-малък апартамент. Влизаш с малко антре, така го получаваш и ти. Тук има малка кухничка, хладилник. And they come together with stove and the kitchen already. Yes. Диванче, спалня, като хотелска стая, като цяло. Това е малко студио. Вие го получавате по абсолютно същия начин, както е тук. Няма да се занимавате с никакво завеждане, с абсолютно нищо. Тук има балконче. Така го получаваш. Като казвам така го получаваш, ти го получаваш с пердетата, с абсолютно всичко. Климатици, телевизори, шкафове, леглото, възглавниците, абсолютно всичко. Даже и тоалетна хартия да зареждат и чехли. Доста добре е направено, между другото. На мен лично доста ми харесва. Един вид едно студио, което е с една спалня, като хотелска стая и кухничка, в която, разбира се, може да се готвиш нещо. Това е най-малкият размер, който може да купите тук в сградата, която видяхме преди малко. Това е едностайно апартаментче, което получаваш по този начин. То е малко по-големи квадрати, като го получаваш по абсолютно същия начин, с всичките абсолютно неща, които виждате в момента. Нали, лаптоп няма да има, но телевизор, климатик, всичките тези неща реално ги получавате. Това е хола. Тук хола е вече по-голям, реално, с масичка за хапване. Спалнята получавате по абсолютно същия начин, с същото обзавеждане. Като някои малки аксесуари вече, като примерно тези очила там, нали, няма да ги има, но абсолютно всичките неща до възглавници, пердета, климатици, доста от аксесуарите, всичко е включено. Тук е кухничката, тя може да се затвори. Направено е с плъзгащи врати, за да не отнема място. Тук също може да се затвори спалнята от хола, може и пердета да се сложат. Тук е кухнята, балконче, което ще изглежда по абсолютно същия начин. Това е банята с тоалетната. Между другото, банята и тоалетната изобщо не са малки, даже са и големи. Той самия апартамент като цяло за едноспален апартамент е доста добре. Ето правя едно обзорно. Как изглежда. Тук нямат много коридори, такъв тип, просто е и топло. Нямат нужда от чак такива коридори, винаги може да се направите едно портно реално. Показах по-малкото и по-голямото студио в проект, от който ще е готов след 18 месеца.